Какво става, хора? Днес правим фуд ел фитинг. Против като правя сутрин при закуската ми е пия 20 грама глутамин. Използвам протеина Тенекс, пак казвам. Този глутамин е хубав. Изглежда малко по-различно, не знам защо. Пия 20 грама глутамин с ябълков цвет. Идеята е просто за gut function. Този ябълков сал е винегър, когато ви кажат приема да пиете оцет, търсите оцета да съдържа тази съставка mother. То пише ябълков сал е винегър with the mother. Реално това е нефилтриран, чист ябълков оцет. Всъщност това пият и това се пие. Такъв вид ябълков оцет се пие. Той специално съм го взел от Фантастико, кръв около 6 лева, аз пия по 20-30 грама всяка сутрин. Ще се стига забавя време от предвид. Когато ядете такова голямо количество храна, 5000 калории на ден или няма значение, не е някакво количество, което е голямо за вас, това, което е 125 грама глутамин, това, което предлагам е да пиете глутамин с ябълков оцет предварно преди първото ви хранене. Аз в случая и малко лимон се изтисквам, изтискал съм с един лимон, слагам и него вътре, защото ще усетите просто как здравето на корема ви е много по-добре, усвояването на храната е много по-добре, но естествено, както другите неща, то работи с времето, демек трябва да се насъбере. Оцетът също балансира пехато в корема ви. Аз това се го имам като ритуалче, което да го правя всяка сутрин, като почна подготовка. Това плюс 2-3 минути, както съм казал в други видеа, вакуум. 2-3 серии по 20 секунди задържане вакуум. Вакуума ще го почна може би след 2-3 седмица, вече да го практикувам. На този етап само оцет с глутамина. Не е много приятен вкуса, мъде е изламиране. Откакто го правя това нещо, преносувам храната една и тя по-добре. И усещам наистина голяма разлика. Понеже приемам на толкова големи количества храна, наистина затормозяват червата. Затова се пие всъщност глутамина. Глутамина няма ти пълни с възстановяване или с някакви други неща. И цяло глутамина в такива големи дози, около 20-25 грама, 25 грама, служи за здрав корем. Това е помията, която пия, наистина ни е приятна. И да, ще сложа още малко витамин С вътре, защото имам на прах. Това е хелчот. Ако имах и джинджифил, ще да стане още по-гадно. Не знам дали ще го издържа с личното, това вече е наказание. И това го ексвам в момента. Ако вода още, не го разърна. Но е, бухам крамп или не знам дали се речат, ама на трицепса. Вчера сме тренирали гърди. Аха, добре. Гадно е. И вече са вечер закупани, след като сме минали през това гадно нещо. Часа е 11:30, чак да закусвам, защото преди бях на заболекар сутринта. Преди това ми беше morning cardio от заболекар и в момента справя закуска. Още сме off season, Калам реши да продължим off season с 4 седмици, понеже е доста бързо влизам във форма. И може да държим храната до срока, все още нямам добавено кардио, всичко е супер. Имаме по план. На този етап калориите са 5000, около 750-800 въглехидрат. Закуската ми е много проста, всъщност супер е basic, 100 грама овес снятки, нормални една доза протеин, която имам тука. И по принцип имам 3 яйца, мога да правя палачинки, но в момента нямам време да правя палачинки, така че това го блендирам и го изпивам. Слагам съвсем малко сол в него, трябва да се поема смето за деня от това хранене. Блендирам го, пия го и става точно за 10 секунди. Няма абсолютно никаква разлика, ако искате да спиете увесените ядки блендирани или да ги изядете, същата работа е. Сам дето е по-бързо, ако сте движение. Да, имам още зърнени закуски и глупости добавени в диетата. Не са махнати, защото това казвам, формата ми е много добра, много прилична, не съм много мазен, може да си го позволя на този етап да го държим. Яйцата ги правим на тиган, всъщност ще видим към яйцата да ги служа. Просто на тиган нормално правя ги яйца на уши, понеже обичам жълта, къде ми е една идея суров. Вземам си бил яйца, както казах и в клипа за пазаруването, просто защото не пускам толкова вода и е по-истински са. Личи си, бях фен на бил продукт, обаче видях, че не снима разлика. Това е закуската, тези цели яйца. Захлюпвам ги с тиган. Захлюпвам ги с тиган, защото нямам за тенджерата нямам покритие. А пак, тези снятки, буквално. Това е закуска. И за да го изпия още по-бързо, да го усетя още по-бързо, го изпия в малка чаша и го изпия на два пъти. Който ми каже, че няма апетит или не може да е толкова. Това е около 900 калории закуска. Естествено, ако ще кашляте трудно, мога да добавите по някоя лъжица в мастъчено масло, някой друг плод, който всъщност и аз имам.
Имам и банан, добре, че казах. По принцип имам банан, въпросът е, че нямам банан вкъщи. И това чак сега го съзнах. Но това абсолютно никакъв проблем не е, защото вместо банан ще имам ананас. Разделил съм се ананаса на 100 грама в кисик и ми е много удобно. Да, нямам банан. Гавно не става. Усетих, че нещо липсва в този шейк. Гледа го и нещо ми липсва вътре. Яйцата. Нещо ми липсва вътре. Те са почти готови. Това няма ли от храната, които мога да седна и да ме гледате как ям, защото просто това хранене е много бързо и няма смисъл. Тая закуска, не знам калориите, мога ги напиши на екрана, ако решим да ги сложим. Така че предполагам, ще ги изпишем. 900 предполагам се някъде. Преди бяха повече, намалихме ги малко, понеже вече не съм в такъв дълбок сезон. Минаваме леко към преп. Но решим да го задържим все пак с 4 седмици. И да, това е закуската. Яйцата само слагам лицо отгоре и това е нищо повече. И след 2 часа ще идем отново, защото сме назад с графика. Да, следим това. Правя номер 2 ще бъде пилешко, ориз и ананас. Покупал съм се ананаса в турбички, както казах. Удобно, само бъркам, вземам. Имам 300 грама ориз в момента за деня. Днеска ми е висок ден, тренировачен. Това, което правя е, тези 300 грама си ги разделям на 3. Оризоварка, който няма, трябва да си вземеш, защото това е най-удобното нещо да имаш. Готвите ориза в перфектно състояние и го деля на око, горе-долу, и 3 порции. Ям само жасмин, ориз жасмин, защото много е лек, много е приятен на коряма, не дразни и съм решил да си държа на него. Другия ориз, който мога да ям, не ми харесва, е суши ориз. Басматито не ми харесва, басматито ми е като мляко. Мраза е басмати, така че басмати е последния ориз, който бих ял, но този е супер. Към това хранене имам също 120 грама месо, сготвено състояние, което е в несготвено около 200 грама. Накъсвам си го и ми е по-удобно така да го ям, отколкото на пържа. Правя си го като каша. В принцип е хубаво да сложа и някой друг зеленчук, но много ме мърза с зеленчуците. Сега ще погледна дали има нещо в хладилника и ще реша дали сложа. По принцип, ако слагам нещо, слагам или зелен лук, или чушка, или аспержи. Имам аспержи, но не е сготвено, така че в момента не ми се играе да готвя. Ще ям аспержито на другото хранене, понеже до сега работех с клиенти и даже добре, че Йонко беше. Идва при мен и вика, давай. Аз забрах, че трябва да ям. Аз изобщо не случих, че трябва да се храня. И имам човек, който ми напомня да ям. Това е, чай, по мен нещо такова. Има лук. Не ме питайте защо всичко е в киси и тук, нямам смете. Просто така не съм. Удобно ми да е прибрал в киси. Ето цялото нещо го пъхна тук. Това ще бъде това хранене. Ананас 100 грама ананас, 100 грама сурозото е на риско, 200 грама, 250 сготвен и 120 грама месо. Нищо специално, ще го изявам. След това имам да направя още 2 храния и чак тогава ще ходим да тренирам. Много вечерта, отново да не мога да спа, защото тази вечер не съм спал. Мисля точно заради това, че тренирах много късно и нервната ми система се беше ошашкала. И се въртях и се будих цяла вечер и не беше много неприятно. Между другото, сега ще ви покажа един трик. Това е люксов, между другото, много хубав от Kaufland, без калории. Има 30 калории на 100 мл, демек 30 калории на това цялото. И е, не е много лют, перфектен е, много ми харесва. По-не е лют от табаското. Това е най-добрият ми приятел. Използвам го за абсолютно всичко, защото е просто много по-удобно. Режа си месото, режа си лука. Много ми е по-удобно така, отколкото не го режа с нож. Става много бързо. Даже не мога да сложим цялото. Ти ще си го оставя за после. Не го меря даже като грамаж. По-точно на око и за вкус, и за цвят малко. Това са около 2 грама сол използвам на хранене. Тук гледам да фащам около 10 грама, което може малко повече за деня. Както казах, солта е много важна за цялостната хидратация. Ако искате да имате хубав кома замата, яща сол и хлеба. Аз в момента днес и двете не съм добра, просто съм много странен деня. Това е! Това е храненето. Не се съмнявам, че искате да видите нещо по-различно от месо и ориз. Къде по-бейсик от това? Честно казвам, Кала ми е казва да се избира между въглехидрати. Мога да ям картофи, ако искам, мога да ям макарони, ако искам, хляб, всяки въглехидрати. Просто харесвам, когато първо, че не ми се занимава да готвя други неща. Това става супер лесно и бързо, не хленча за подобни неща. Второ, че когато държа към по-простички въглехидрати и не сменям всякакъв вид въглехидрати, сега от картофите не шесте. Просто мисълта ми е, че държа само на ориз и на оризов гриз и овесен яд и корема ми се чувства много по-добре, защото когато добавя ни 6 макарони, в които паста пак не е на оризова основа, защото има паста на оризова основа, но предимно е пшеница, така че не искам да си играя толкова с digestion системата ми. Искам усвояването на храната да ми бъде максимално добре и затова се придържам към един тип въглехидрати. Нямам желание да ги сменям мързима. Ако вляза в дълбока подготовка, тогава може да се сложа картофи, защото стават по-обемисти.
но това е. Когато в момента не съм още толкова гладен, го карам по-простичко и ма задоволява. Това е много вкусно. Пробайте, ако не сте, мори с месо. Хранене номер 3 за деня. Това е принцип, храненето ми преди тренировка трябва да е, но вече е късно и ще тренираме по-късно днеска. Така съм решил, което принцип трябва да е грис, но в момента ще е пак скучен рис. Нищо по-различно от миналото. Пак около, също е какво приготвя, около 200 грама сготвено състояние рис и 120 грама месо. Ям и типа телешко, ям го на края на деня. Сега още съм на пилешко. Много ананас с храненето и малко зелено от формата на лук. Понеже няма чушка. Това е другото скучно хранене, което ще ви покажа днеска. Няма интересни рецепти на този етап. На този етап още не, но може би като почвам да гладявам. Ще се отвори вътрешния вар, който ще измисли всяка рецепта, за да се напълни корема. Това е 120 грамца. Лука. Люд сос. Същото. Няма абсолютно нищо различно от това хранене. Обясних вече защо ям по този начин. По-интересното, може би тренировките ми са по-интересни от храната ми. Храната ми е еднотипна. Това е, хора. Ще го изявам и имам още едно хранене след това. И после отиваме зал. Всичко с тази. Хранене номер 4. Имам грис. Имам грис, оризов грис. Кримов райс. Няма значение. И боровинки. Много просто хранене. Любимото ми хранене, може би, за деня. Вкусно ми, готино ми. Обичам това хранене, бързо се освоя. Добавя малко мазни към него, само той е 50 грама първо поринки. Майде, 170. Офсизън. Офсизън позволява такива неща. И си добавям черен шоколад. Мога да добавям всякакви мазни, просто не знам, къде съм черен шоколад, какаото е полезно. Мога да използвам масла, фъстъчени, бадемови, всякакви тахани има, просто не съм. Твърдата закрепване на черен шоколад, като си взем на линт, 90% какао. Хареса ми просто тук имам за сега. Добре, за сега го имам в диета. Ако какао ми ще да го махне, да, ще почвам. Чупвам го и тази съставка, която много обичам да имам, е малко канел. Само за да направим манджата е най-дия по-хубава. Това е хранене номер 4. Много лесно. В принцип гръса, в момента съм се го направил готов. Харесвам да го правя готов и да го държа в хладилника, понеже става студен и става като желе, едно такова много готина консистенция. Докато ако го ям топъл, не ми харесва просто да ям топъл. Винаги съм бил така. Преди това, ако е топъл, като сложиш шоколада се разтапя и става готино, но чакай малко отблизо за каква консистенция става въпрос. Като пудинг. Просто е като пудинг и е супер. Това е. След това хранене отивам да тренираме. Един час след него. Час половина. И ще заснем днескашната тренировка също. Да. Освоява се бързо и е супер. Пробайте ако не сте. Коста. Натренирахме се. А сега е най-интересното. Пост-воркаут мило, който е Coco Pops. Тези няма да стигнат, така че сме заредени с още. Имаме и още Coco Pops, на всякъде имам Coco Pops за това. Един пакет, втори, трети, а тук е топло. Това е тайния сектор, това е олчето, White Monster. Дей, да ви обясня какво правя. Горе-долу гледам с набавя 150 грама въглехидрат след тренировка веднага от Coco Pops, което се равнява на 150 грама Coco Pops. И защото ме мързи да ям. Защото е off-season, всичко влиза в блендера, блендера се и се пи. Така не отваряте кути. Така не отваряте кути, като мене. Сложил съм с протеина вътре, 40 грама изолат. След тренировка първо слагам 100 грама Coco Pops, защото 150 не мога да ги събера. Вода. Това не го видяхте, изгубихме 4 грама. Точно, това е нещо блендера. Но, преди всичко, преди това всичко. Нещо, което съм добавил, той е off-season. И аз съм стрейт с моята аудитория, какво правя. Имаме 5 единици бърз инсулин след тренировка. Това се подкожно, не съветвам никой от вас да използва инсулин. При мен аз съм с абсолютно други цели. За първи път използвам тази година. Не е полезно, вредно е. Не дейте. Добре, да слагам 5 единици от това нещо. Стана наистина много лесно. За разлика от други хора, аз не си фейквам слагането на инсулин. Аз реално не съм слагам 5 единици инсулин. Преди бяха 10, 5 преди тренировка с въглехидратен шейк и 5 след тренировка, но в момента, понеже сме намалили вече калориите, ги приемам само след тренировка 5 единици. Което ще ми помогне за усвояването на този въглехидрат, който е доста. Имам 150 само от зърна закуска, имам 6 оризовки, които се равняват на още 50 грама въглехидрат горе-долу, което
остава с 200 грама въглехидрат до този етап и имам 30 грама конфитюр, праскова, което горе-долу ни сумира 220 грама въглехидрат след тренировка. По принцип трябва да ям бейгали вместо оризовките, но Калум каза, че ние проблеми оризовки да ям, понеже бейгали в България не мога да намеря. Както си трябва истински бейгал, няма. Има козунак, има някакви други тестени, може и тях, но няма проблем с оризовките. И се държа към оризовки, по-съм е вкусни, по-бързо ги ям. Това го блендирам в момента. Та, след като е блендирано, го поставям отново и изсипвам още 50 грама, понеже трябва да станат 150. Както казах, не се събират, още малко вода и го блендирам отново. 150 грама въглехидрат на оризова основа, бързо и лесно. Видях колко бързо се изяжда 150 грама въглехидрат, 30 грама това нещо. И 6 оризовки. Горе-долу, това ми е по-сладка от мила. След около час пугна, ще направя последно си хране, което е реално хрането ми преди рождя за това. Ще ви покажа суплементацията, която приемам накрая и защо я приемам. И да, сега ще си взема оризовките на спокойствие. Трябва да покажа последно за храня, за иначе няма да не мога да бъде спокоен. В момента часът е 12:30, това е последното хране, което не е изготвено. Мъжкото отгоре, трябва да снимем Q&A и ще се легнем в 2, но няма проблеми, това го правим за вас, за вас и само за вас. Се чувствам ужасно силен, заради вас, само заради вас и само заради вас. Не подкрепям никакви партии, не съм част от политика. Та, тук имаме топ сърлоин стейк. Риба е ми любимия, естествено, но е много мазен, ами не ми трябва някой не е толкова мазна паржова и топ сърлоина е перфектен. Не му слагам нищо, слагам му сол след това, но в момента нищо не му слагам, понеже не искам да се развалям тигана, хубав ми тигана. След което правя на пръскам тигана леко, чакам да догаря хубаво. Храненето не ми е само стейк, храненето ми е урис и стейк. Да, ям въглехидрат преди сън, точно преди да легна. Не е проблем за мен. Сега, ако трябва да се говорим честно, ако сте в калорийния си дефицит или няма проблем да ядете въглехидрат преди сън, стига да ни е всеки ден, защото вдига инсулина вечерно време и може да не спите както трябва. Но в момента в моят случай, защо мога да го правя и защо го правя 4 месеца насам, причината е, че вземам бърз и бавен инсулин плюс хормон на растежа. Така че с инсулина, който вземам, това нещо ми позволява да го правя това реално. Никога не съм го правил преди това. От друга страна, сега ще минем към суплементацията. Това е. Витамин D3, тук имаме омеги, едно витамин D3, 3 омеги, малко мултивитамини. Имаме това е тиамисартан, то е за кръвното, че аз съм на химия. Не ми се вдига кръвното, нямам проблеми с кръвното, нямал съм никога проблеми с кръвното, но все пак, в всеки случай, пия 40 мг преди сън. И това е метформин, това е да ми контролира глюкоз вечерно време преди сън. Също така, това е 500 мг от метформина. Пивам 400 мг магнези. Спа по-добре от него, релаксирам мускулите, крампи, ушне. И в момента съм леко болна. Пробвам се да се разболявам, ама не го позволявам. Това не го пия по принцип, но това е лекарство, което просто ми помага за имунната система. Също така витамин С отново. Всичките неща ги слагам тук. И това е витамин С на прах. Ще изпия 2 грама преди сън. Така в момента съм леко пробвам се да се разболявам, но държа да не се. Ще пия един мелатонин, 5 мг. Това е много хубаво, защото пак взех от Англия и реално е, не е добавка. Сила добавка е, но не е от магазин за добавка, е от аптека. Забраниха мелатонина в Англия. На много места го забраниха в голяма доза. И тук е на едно хапче имам 10 мг, като аз пия само 5, понеже ако изпия 10, не мога да се събудя сутринта, много е гадо. 5, горе-долу приемлив. Събуждам се, пак ми и тега лама, много да приспя. Това е суплементацията. Това ми е ориза, останали ориз. Бих се направил с перчи, но ме мързи. Ако трябва да бъде честен, да правя с перчи. Направя с перчи. Той каза не. Не сме фенове тук на зелените неща. И чакаме стейка да подготвим. 6 hours later. Даже вече няма да говоря само с мимики. Как стана телешката? Перфектно. С кръв. Medium rare. Това е хранене номер последно. Той е 20 грама телешко с останалия ориз. Имам и ананас. И изяждаме го. Здравка, като снимаш говоря, си едно майка говори, когато има беби. Ами ние почнахме да вървим. Ние вече казахме първата седмичка. Люд сос, защото, защо не. Това беше
Ананас задължително. И хора, завършваме Foodio Fitting в 1 часа сутринта. Надявам се да ви харесва, надявам се да съм ви бил полезен и помогнал по някакъв начин, въпреки че се съмнявам с тези урис с пили, урис с телешко. Сега дадох ви идея за зърната закуска, за овеса да го изпиете. Надявам се да било интересно и забавно. Пробваме се така да направим една идея по-забавно. Благодаря ви, че гледахте и ще се мисля, ще бъдам.